Написах една минута. Моля те, Джойни, че то просто... Абе, брат, няма джойна. А? Не мога да джойна. Що? Що така? Не ти дава или няма? Не, няма. После. Доб... Клавиатурата ми! Ти изправиш жестоко 90-ките, 90, брато. Окей, тук съм. Да си не бил, нали? О, Чатбокс пишам, или да го махам? пишам. Кое? Чатбокс. Чатбокс ли? Не, той не... Чатбот имаш предвид? Не, чатбокс. Махам го си. Да, чатбокса не ти трябва. Алексей, дуа ренкера. Да. Каза какво да левкам. Пробвай новия детра на Силит. Я някой да ме прати... Аз ще го видя, няма да бъда толкова мързелев. Другото Айо вика, че контентът е някакъв шит. Моя ли? И че вика се, че е шат. Усти, чакай. Моя ли? Не, на Айро. Аре, лайв съм. Чакай, И що тък му започва да стримва, брат, отлез. усти. Само ти на български ли си ги правиш тайтелите? Виж ми тайтъла и Да. напред горе-долу кът моя. Не. Аз утре... Аз после и след Що не стрима... излиза си лайве? Ото пема някакъв дилей. Я стой. Видите ли от те страна ми? Не ми трябва. И аз се връщам на нормална резолюция, не искам мабамвал, брат. Ще кикнем, споко. Ще окиквам, а накрая, както при всичко, ще го баннат, може би. Всичко е Не, няма възможно. го баннат, просто ще му таковат. Закон е... Добре съм си. Аз си на стреч, мене май бе. Да, и докато играеме, оп, Оп! You are disconnected from the game. Махни стреча, иначе хой. че дърпе. Айде, сега в момента съм лайв. Който иска може да донейтне и да ми подкрепи с канала. Айрото достатъчно подкрепите, че някой друг. Сак. Не, моля те, не го казвай. Не, Стига. не. Какъв то тъп тъмнел, а? Чакай. Я Какво? кафе. Я пръче. Чакай. Я дай да видим че какво пишат. И само... Вчера стрим с камерата беше много добре. Моето ли? Чакай, кога стана 6000 песен на абоната, бе? Какво? Како е? Кой е? Мислам, че той е 65. 6000. Майко, какво става, бе? Приеха ме в RB9 и аз я търся някой да ме приеме в Кой RB9. е? Кой е? Бобката. Бобката. Да, той е дет ма нерви. Оф, аз търся някой да... За да напичуем. Хора, нещо ми е бъгнало, имам 2 лайв стрима. Чакай. В смисъл? Защо? Имам 2 лайв... Имам един скеджулнат. Защо? Да, задаване на напомнене. Изчакване за се. Фак? О, това е много гадно. Как го изстрела, бе? Не знам. What? Когато джойнаха парчето е. Гадаем. Чакай. И го отваря ли го приеха? И го отваря ли го Искам при... първо да оправя нещо, защото имам 2 стрима по някаква причина. И го отваря ли го приеха в RB9? Не. Как е? Той ме пише сега. Чай, бе, чайта. Мале, какво става? Виктор Compilation пише как може да се запишем в клана.
Ау! Викторе, не го вземайте, моля. Моля, не го вземайте. Най-умният човек ever. Даже съм мод. Даже е мод викат. Готвара вика, че е даже мод. То няма модове, брат, от. Не знам. Мене ме приеха в Airbnb преди 3 дена. Христо Георгиев. Да, и вече да. Аз не съм в Airbnb обаче, бати майката. Може да се фербил съм, ако ти искаш. Абе, чай, Валю, ти изобщо трябва на него. Да. И какво? Чай, да говорим след стрима. Може, добре. Че? Салам питах, ама може ли да направя едно в едно с тебе на лайв? Искаш ли да го направим набързо? Аре? Аз сега ще гледам. Какъв стига? Чай само да сляза Той и е си такир стрима. на ду. Добър! Седвам. Много си станах, бе. Майка ти е там. Нищо паса, мод по душа. Майка ти е там. Аз то си го... Валка, толкова долу на канала, може ли го банеш така Кой? слабичко? Кой? Лодвара? Лодвар, да. Ко? Махна се добре, махна се скеджи от стрима. Каква реси? Ресам нейтив. Те знам. Виктор, скри... Не го скривай, бе, не го скривай, Викторе. Аеро може ли какво? Споко, бе. Какво стана, не мога ме пип. Чай забравих, ти махна мода от вчера. Моя? А какво? Не, на мравката. Защото много отворена. Ще ти го върна после. За сега ще погледаш малко. Ти е сладичко. Чули добра мравчица? Уи, как се пишеш? Аеро? Аре, почваме, момчета. Аеро? Не, РБ9 Рагнарок. РБ9 до ночи за Рагнарок. Рагнарок. Я ще пратя. Ники, аре, идвай ми на стрим. Прати ключ. Джимка и ти. Може да ми вземе IP. Прав си. Не, бе, не дей, бе. Мода. Какво? Защо? Ама ти пусна стрим ли? Не бе, Ицо. Ще играе. Може в края на стрим ще е малко по-дълго. Какво? Ще бъде до 30 някъде. Какво? Тук ли сте? За да ръпи, чакай. Ето, да, тук сте. Donation да им пътува. Чай да отива в Monetization да видим дали може да му монетизират. YouTube. Analytics. Къде беше отворил, бе? Не, бе, време на гледане. Да. Майко! Време на гледане 557 000. Ко стана?